Благодаря Ви, господин Председател. Господин Председател, изпитвам вече неудобство да излизам на тази трибуна поради Вашата упоритост да не включите в дневния ред законопроекти и едно решение, което Движението за права и свободи предложихме преди 2 месеца с ясната цел да подпомогнем вас, управляващите, за да може днес да имате една от тези мерки против инфлационните, които трябваше до сега да сте приели. Не го включвате в дневния ред, защото е предложено от Движението за права и свободи. Поканих тогава всички политически партии да се подпишат под законопроекта. Очудвам се все още от упоритостта на господин Рибарски да не подписва доклада и да не внесе доклада, който комисията разгледа законопроекта. Очудвам се и от упоритостта и на вашите енергийни специалисти, вече ги няма тук в залата, като гледам. И не знам защо не го включвате. Ако е целта ви да откраднете идеята, ние чисто просто ще се откажем, ще ви дадем законопроекта, ще махнем подписите, но да оставите в ръцете на производители на зелена енергия 360 милиона, включително още 1,5 милиарда от необоснованата печалба в онези предприятия, които не влагат нищо в суровинната си база наново, и всеки ден тук да ни предлагате точки, които абсолютно са проинфлационни и не помагат на вашето управление, наистина ми е неудобно повече да изляза на тази трибуна. Бъдете така добри, направете всичко възможно да включим този законопроект, да направим така, че инфлацията, както в всички европейски страни, е в рамките на 6%, от вчера инфлацията в България, статистическите данни са 14,5%. Приключвам, господин председател. С моето приключване, ако и тази седмица не разгледаме този законопроект, очаквайте следващия месец 20% инфлация и ще бъдете излишни тогава за управлението. Благодаря ви. Благодаря, господин Аталай. Ще имам предвид